Аз ще бъда много кратка, за да не отнемаме времето, в което госпожа Шабоде ще ни говори, защото тя има много да ни каже. Госпожа Шабоде е психоаналитик и президент на нашата асоциация Спас Аналитик в Париж. Тя е автор на много текстове и книги, между които ще спомена нейните разработки във връзка с понятието за фалос, сексуалната връзка и връзката между половете. И също така последната книга, която се появи в Париж, която се казва "Какво можем да знаем върху секса или пола", ще видим. Нейните идеи са новаторски. Те са резултат от една много задълбочена преработка. И много се радваме, че ще имаме възможност да бъдем с нея тези 2 дни и да работим заедно. Добър вечер ви. Искам да благодаря на госпожа Жизел Шабоде, че се отзова на поканата на семинара "Литература и психоанализа", организиран от преподаватели от катедрата по теория и история на литературата в Софийския университет и психоаналитици от Асоциацията по българско психоаналитичество. Нашата тема е ЕДИП, но освен литератори и психоаналитици, към нас се присъединиха и философи, преводачи на Софокъл, класически филолози, политически антрополози, хора с интерес към структуралната антропология. И днес наистина е 12-та учителна среща на семинара. И ние се радваме, че освен това заключване на тазгодишната тема, по някакъв начин тази лекция ще бъде преход към следващите ни занимания от есента. Върху съблазната. Merci à ceux qui ont proposé ce travail en commun. Ça me fait très plaisir de discuter des thèses qui sont en effet assez nouvelles avec des personnes d'ici où je ne suis jamais venue, bien que je connaisse d'ici Гадева et Mimosa. Благодаря много за поканата от страна на тези организатори и възможността да работим по тази тема. Трябва да кажа, че аз съм много се радвам от това. При все, че никога не съм идвала тук в България, но се познавам от много години с Десислава Гъдева и Мимоза Димитрова. Parler également de l'Oedipe me fait très plaisir puisque c'est un travail que j'ai élaboré en effet depuis longtemps, des années. И да говоря за Едипа за мен е голямо удоволствие, защото това е въпрос, който съм разработвала наистина от много дълги години. De telle sorte que ce que je vais vous présenter, je m'aperçois d'ailleurs en regardant mon texte que j'ai préparé trop de choses à vous dire et je vais donc être obligée de couper.
Аз всъщност си давам сметка, че много неща съм подготвила да ви кажа в своя текст, който предварително изготвих и ще бъда принудена да направя съкръщения в него. Mais je vais néanmoins essayer de vous faire comprendre, de vous faire sentir quel est l'intérêt de parler de l'Oedipe aujourd'hui. Но надявам се, че ще успея да ви накарам да разберете и да почувствате какво е значението, какъв е интересът да говорим за Едип и днес. On considère parfois que l'Oedipe n'a plus de place dans l'expérience analytique au regard de l'ajustement conceptuel qu'en a proposé Lacan. Понякога се мисли, че Едипа вече няма място в клиничния опит с оглед на тези допълнителни разработки, на тези адаптации, които Лакан е предложил за него. Je voudrais montrer que ça ne peut pas complètement s'envisager ainsi. Аз бих искала да покажа, че това не може напълно да се разглежда, изцяло да се разглежда по този начин. Et cela ne peut pas lorsqu'on s'appuie sur l'expérience clinique et sur l'articulation étroite du concept freudien au concept lacanien. И това не може да бъде разглеждано по този начин, ако се опираме на клиничния опит и на това тясно учленяване на концепта на Фройд с концепта на Лакан. On ne peut donc pas considérer qu'une part de l'Oedipe est terminée, parce qu'une part de l'Oedipe, ce que je vais essayer de montrer, appartient à la logique inconsciente du sujet. Не можем да смятаме, че с Едипа е приключено, защото можем да кажем, и аз се надявам да успея да покажа това, че една част от него присъства в логиката на това, което се нарича алиенация, сепарация, или отчуждаване, сепарация. Несъзнателната логика на субекта. Cette logique inconsciente du sujet qui est dite aliénation-séparation. Aliénation donc peut s'entendre en un certain sens comme assujettisme. Да, тъкмо тази несъзнавана логика на субекта, която се нарича алиенация и сепарация, терминът алиенация може да го разглеждаме като едно подчиняване на субекта. В този смисъл бихме могли да го разбираме. Il est très utile de faire un point sur l'Oedipe dans le champ freudien-lacanien de la psychanalyse, car une situation étrange le concerne aujourd'hui. Важно е да правим един преглед, една оценка на Едипа в полето на психоанализата, фройдистко-лаканианското поле на анализата, защото днес той се намира в една необичайна ситуация. Pour beaucoup de discours modernes, il se dit que l'Oedipe c'est fini. Известно е, че в много от съвременните дискурси се казва, че вече е свършено с Едипа. Dans les études de genre, dans les études foucaldiennes ou dans les études féministes, il est entendu et considéré que l'Oedipe servait juste à valider le modèle du père des sociétés patriarcales. Така, например, в дискурсите, джендър изследванията, феминистските изследвания и също така изследванията, които са повлияни от Фуко, се разбира, че Едипа служи за да валидира един модел на бащата в патриархалните общества. C'est en somme du fait du désir incestueux de l'enfant qu'il fallait un père à la hauteur pour en prévenir et en interdire les effets. Тъкмо защото е налице инцестно желание от детето, това поражда необходимостта от един баща, който да е на висота и който да може така да предотврати и забрани ефектите от неговото инцестно, на детето, инцестно желание. L'Oedipe semblait confirmer le père mythique de nos sociétés patriarcales et de leur religion. Сякаш Едипа изглежда, че потвърждава този митичен баща от нашите патриархални общества и свързаните с тях религии. Freud a énoncé ce qu'il observait dans le discours de l'inconscient de son temps
Фройд всъщност е формулирал това, което е наблюдавал в несъзнавания дискурс от своята епоха. Il n'a pas dénoncé le système patriarcal, И на практика той не разобличава патриархалната система, mais il en a montré les ravages subjectifs. но всъщност показва какви са така щетите за субекта от тази система. Et ça a eu un effet radical. И тази Фройдова постановка имала един радикален ефект, qui s'est ajouté à différents facteurs pour que soit bouleversé après lui le lien social. И всъщност това, което Фройд постулира, се прибавя към различни други фактори и на практика преобръща или внася голямо преобразование в социалната връзка. Ce mode de société soutenu par ce mythe du père a été en grande partie refusé aujourd'hui en Occident. Този тип общество, което се основава на митичния баща, в голяма степен е отхвърлено в съвременните западни общества. Ce qui n'élimine pas pour autant le mythe du père dans l'inconscient, qui est toujours bien présent. Обаче това по никакъв начин не елиминира бащата от несъзнаваното, той винаги е представен там. Voire qu'il l'est encore plus lorsqu'il n'est plus incarné dans les institutions d'une civilisation. И дори този баща е още по-представен в несъзнаваното, поради това, че не е въплатен в институциите на обществото. En psychanalyse, la situation actuelle par rapport à l'Oedipe est beaucoup plus floue. Можем да кажем, че по отношение на Едипа, положението, ситуацията в психоанализата е по-неясна, по-обща. L'intervention de Lacan a paru dans un premier temps conforter le soutien oedipien au père mythique. Това, което Лакан прави, като че ли на пръв поглед подкрепя, затвърждава Едиповата подкрепа за Едиповата опора за митичния баща. Lorsqu'il l'a reformulé dans les termes de la métaphore dite paternelle. И това става, когато той преформулира нещата в така наречената бащина метафора. Il montrait en quoi ça n'est pas seulement pour interdire l'inceste à l'enfant, mais aussi, voire surtout pour l'interdire à la mère, que le père est appelé à être mythique. Лакан показва, че бащата трябва да бъде митичен, дори не толкова за да се забрани инцеста на детето към майката, а също така и може би още повече да се забрани инцеста на майката към детето. Dans cette perspective, le désir incestueux de l'enfant semblait disparaître comme mythe lui aussi. И в една такава перспектива инцестното желание на детето като мит изглежда, че също изчезва с този акт. Pour laisser place au simple jeu des désirs et des signifiants, c'est-à-dire de l'aliénation, dans lequel il est pris. За да остави място за желанията, за простата игра на желания на означаващи, т.е. на алиенацията, в които детето е хванато. Cette opération métaphorique, donc, qui est aussi une opération historique. И така, тази метафорична операция, която също така се явява историческа, comme substitution du signifiant d'un père mythique au désir trop envahissant d'une mère, като една замяна с това означаващо на един митичен баща, който заменя прекалено натрапливото желание на майката, semblait se présenter comme une alternative à l'Oedipe freudien. Ето тази идея на Лакан изглежда се явява като алтернатива на Фройдовия Едип. Comme une meilleure reformulation, dans des termes de structure, de cette tragicomédie familiale qui était passée au siècle précédent dans les discours courants. Като едно по-добро преформулиране,
tragicomédie familiale. Като едно по-добро формулиране на тази семейна трагикомедия, която всъщност още в миналия век е нещо, което се просмуква дори в обичайния, в текущия дискурс. De sorte qu'aujourd'hui, certains psychanalystes considèrent l'Oedipe comme tout à fait révolu, terminé. Така че днес някои психоаналитици разглеждат Едипа като нещо, което е отживяло времето, с което вече е свършено. En raison de cette métaphore paternelle avec son nom du père. Именно на основата на тази метафора на името на бащата. Mais à l'inverse, certains psychanalystes tiennent au contraire à ce que tout soit déjà dans Freud. Но точно обратно има аналитици, които пък поддържат идеята, че всичко вече е казано, т.е. че всичко е налице у Фройд. Ils commentent l'Oedipe freudien comme s'il était tout à fait intact. И те коментират Едипа на Фройд като нещо, което е абсолютно цяло, ненакърнено. Comme si aucun ajustement, aucune découverte n'avait eu lieu depuis. И сякаш никаква преработка, никакво развитие не се е случило от тогава. Aucune de ces deux positions ne me semble rendre compte de façon satisfaisante de ce à quoi nous avons affaire. Но на мен ми се струва, че нито една от тези две позиции не си дава сметка, не отчита това, с което ние имаме работа. Notamment parce que la plupart, l'ensemble à vrai dire, de ces thèses font de l'Oedipe un tout indissociable. И по-специално, защото можем да кажем всички тези теории, тези тези разглеждат Едипа като едно цяло, което не може да бъде разделено. Alors que l'Oedipe est décomposable en deux versants au moins. Всъщност Едипът може да се раздели поне на два ската или два аспекта. Qui n'ont pas du tout le même statut. И тези два ската нямат един и същи статут. Il y a le désir incestueux du sujet oedipien. От една страна е налице инцестното желание на Едиповия субект. Et il y a le meurtre du père. Също така, от друга страна е налице убийството на бащата. Qui est tout autre chose. Това е нещо съвсем друго. Et qui n'est pas en fait inhérente au premier versant. И на практика това второто не е вътре присъщо на първия скат, на първия аспект. La question ne se pose pas dans des termes donc d'une alternative de cet ordre ou Freud ou Lacan. Тоест, можем да кажем, че въпросът не се поставя в една такава алтернатива. Тоест, да изберем или Фройд, или Лакан. Pas tout n'était dans Freud. Фактически, не всичко е казано на лице при Фройд. Mais pas rien n'en reste valide. Но също така не можем да кажем, че нищо от него не остава валидно. Beaucoup reste valide. Всъщност, много от Фройд остава валидно. Encore faut-il préciser quoi et pourquoi. Но ние трябва да уточним какво и защо това е така. Chacun s'aperçoit bien que ce qu'on appelle rapidement Oedipe continue de peupler notre clinique. Всъщност, всеки забелязва, че това, което накратко се нарича Едип, продължава да населява или продължава да е представено в нашата клиника. Si l'on entend par là les fantasmes et les rêves incestueux en cours d'analyse qui sont quasiment un passage obligé. Ако, разбира се, по това разбираме фантазмите и инцестните фантазми и сънища, които се разкриват по време на анализата и които като че ли са една обязателна част от анализата. Qui se retrouvent couramment, du moins lorsque l'analyse est menée suffisamment loin. И именно такива фантазми и сънища инцестни ние откриваме, особено когато една анализа е доведена достатъчно далеч. On pourrait même observer très exactement à quel moment de l'analyse il surgit. И дори сме в състояние да отбележим, да забележим в кой момент на анализата те се появяват. Il a été remarqué que Lacan avait fait de l'Oedipe un mythe et que cela situait les choses de façon plus juste. Трябва да кажем, че е установено, че забелязано е това, че Лакан прави от Едип един мит
И това вече поставя нещата по един по-прецизен, по-точен начин. Plus juste que ces versions triviales, ce que j'appelais tout à l'heure tragicomédie familiale. Всичко по-точно поставя нещата от тези тривиални версии, които преди малко нарекох семейна трагикомедия. Qui en avaient été largement comprises. И тези такива версии широко са били разпространени и разбрани, усвоени. Où le père devait faire la loi à la mère pour que tout se passe bien pour l'enfant. И в едни такива тези бащата се разбира, че бащата трябва да бъде закона, да въплъщава закона за майката, за да може нещата да вървят добре за детето. Това е в тези тривиални тези. Ça ne pouvait précisément pas durer dans un monde où s'effondraient les socles des institutions patriarcales de notre civilisation. Разбира се, едно подобно нещо не може безкрайно да продължава в момент, в който просто се сриват устоите на нашето патриархално общество. Institution qui était jusque-là apparue pourtant éternelle. Когато се сриват устоите на институциите, на патриархалните институции на нашето общество, а тези институции до този момент са изглеждали почти като вечни. L'Oedipe n'est pas totalement dépendant du statut du père dans une société où il accourt. Всъщност Едипът не може да бъде изцяло зависим от статута на бащата в общество, в което той се случва. Mais il n'est pas non plus indépendant. Но също така Едипът не е напълно независим от статута на бащата. Il est donc maintenant étudié dans une société qui refuse ce modèle aujourd'hui. И днес Едипа се изучава, се изследва в едно общество, което всъщност го отрича. Отказва патриархалното. Да, няма нужда. Отказва патриархалното. Отказва патриархалните устои. Въпреки, че ги отказва, Едипа се случва. C'est bon? L'Édipe et la métaphore paternelle ont souvent été compris sur ce mode trivial de hiérarchie paternelle. Всъщност Едипът и бащината метафора много често са били разбирани точно в този тривиален вариант на бащина иерархия. Qu'on le dénonce ou qu'on le soutienne. И това разбиране е било такова, независимо дали целта е да се разобличи Едипа или той да бъде консолидиран, бащата да бъде консолидиран или подкрепен. Подкрепяме или да го срутиме, няма значение. Няма нужда от Et Lacan l'avait presque formulé en ces termes, avant de la reformuler selon la structure, puis de la faire évoluer. Всъщност Лакан можем да кажем, че също почти така формулира нещата, преди да ги преформулира в термини на структура, т.е. в структурни термини и да развие по-нататък нещата. Il l'a fait évoluer notamment après avoir montré que Schreber, le président Schreber, qui avait eu un père faisant la loi sur tout, s'était justement trouvé plongé dans une psychose. И всъщност Лаган прави едно такова развитие, развива нещата, именно показвайки в случая с президента Шребер, чийто баща всъщност е бил закон във всичко, както знаем от биографията. Всъщност това обаче води до обстоятелството, че Шребер се оказва в психозата, изпада в психозата. Si la psychanalyse n'avait pas fait cette évolution, elle se serait trouvée être un auxiliaire de santé et de normes pour l'État. Ако всъщност психоанализата беше останала само до това ниво, тя би се превърнала в нещо като асистент по здравето и нормата на държавата, т.е. като някакъв такъв помощник в тези аспекти. Или допълнение по тези въпроси за нормата и здравето. Но помощник на държавата. C'est-à-dire ce dont on a pu l'accuser et dont on l'accuse encore,
notamment dans les discours foucaldiens. Всъщност това е, в което тя е била обвинявана и продължава да бъде обвинявана, най-вече в дискурсите, повлияни от Фуко. Alors, nous savons en effet combien rien n'est généralisable ni prévisible en termes de configuration familiale. Но ние знаем, че в термините или в елементите на семейната конфигурация нищо не може да се обобщава и нищо не е предвидимо. Car l'effet de structure, qui est décisif, se produit d'une façon indécelable et impossible à prévoir. Защото този ефект на структурата, който е решаващ, всъщност се случва по един неусетен и непредвидим начин. Il est devenu clair pour nous que même s'il est nécessaire qu'intervienne une instance autre que le désir de la mère pour l'enfant, и за нас става ясно, че да, дори да е необходимо за детето да влезе в сила, да се намеси някаква друга инстанция, различна от желанието на майката, qu'il y ait ailleurs une instance qui suscite son désir et une autre également qu'elle reconnaisse comme loi, и че дори да е необходимо да има някаква друга инстанция, която различна от детето, която да предизвиква желанието на майката и да има някаква друга инстанция, която да играе ролята на закон за майката. Il n'est pas nécessaire que ce soit le père qui représente tout cela. То всичко това всъщност не прави задължително бащата да въплащава. Не е необходимо бащата да въплащава всичко това. Да, ние сме съгласни с изказаното, но не е необходимо бащата да въплащава всичко това. Il n'est pas nécessaire non plus qu'il lui fasse la loi. И също така, mais ça n'est pas interdit quand même. Не е задължително бащата да бъде закон, да въплащава закон. Разбира се, това не е и забранено. Ainsi, ce qui est déterminant, c'est la nature des termes qui vont rentrer en fonction à telle ou telle place. Така че всъщност това, което е важно, са тези термини, естеството на тези термини или на тези елементи, които ще се задействат, ще влязат в функция в това или друго място, т.е. на определеното място. Какво ще влезе в функция, това е тези термини, които ще влязат в функция, те са определящи. S'il y a bien une fonction déterminante qui fait tenir toutes les autres ensemble, celle qui, le prototype, fut le nom du père, и всъщност, ако има някаква такава функция, която се умява да държи всички останали, една функция, чийто прототип е името на бащата, elle le fut avec son système pendant des millénaires, то с продължение на хилядолетия това е било така и тази функция е държала, името на бащата е държало. La même fonction peut être tenue, elle l'est déjà, par d'autres termes qui, eux, ne font pas système. Но сега тази функция се държи, това вече е факт, се осъществява от други термини или други елементи, които не са в система и не са система. Името на бащата държи нещата в система, но има и други термини, които държат нещата, но не в система. C'est pourquoi Lacan les a appelés des noms du père, petit n. Ето защо Лакан ги нарича имена на бащата, като и е с малка буква. En disant ça, on passe de ce qui est la structure oedipienne à ce que Lacan a appelé, a utilisé le nœud borroméen. И казвайки това, ние всъщност правим един преход от едиповата структура към това, което Лакан нарича Боромеев възел, où un élément, le nom du père ou un symptôme ou un autre élément, fait tenir tous les autres ensemble. В този възел някакъв елемент, име на бащата, симптом или друг елемент, всъщност държи цялото заедно. C'est ainsi que la structure finale du sujet est décrite par Lacan comme un nouage de 3 registres. И по този начин финалната, окончателната структура на субекта е описана от Лакан като едно свързване на 3 регистъра. Le symbolique comme langage, символичното като език, l'imaginaire comme corps, въображаемото като тяло et le réel comme jouissance. и реалното като наслада.
C'est donc la manière dont se nouent ensemble le langage, le corps et la jouissance pour un sujet. Това е начинът, по който се свързват езикът, тялото и насладата заедно за един субект, един и същ субект. Ce mode de repérage ne s'occupe que du sujet. Il ne s'occupe pas de savoir comment il a procédé avec ce qui lui est venu de l'autre. Но този начин на разглеждане на нещата, на поставяне на нещата, всъщност се интересува само от субекта и не се интересува от това как е процедирал субекта с всичко онова, което е дошло към него от страна на големия друг. Il ne considère que le résultat, c'est-à-dire comment ce sujet a noué ses termes. Фактически този аспект на разглеждането на нещата се интересува само от крайния резултат, т.е. как субектът е свързал всичко това. Как е свързал тези регистри. De sorte que si on se contente aujourd'hui des termes du nom du père et du sujet borroméen pour définir un sujet, така че ако днес по този начин ние се задоволим с термините име на бащата и Боромеев субект, за да дефинираме едиповия субект, on ne sait pas comment il s'est formé à partir de l'autre. Ние на практика не знаем как субектът се е формирал, изхождайки от големия друг, на основата на големия друг. À partir des cartes oedipiennes, métaphoriques qu'il a reçues de l'autre. Как субектът се е изградил на основата на тези метафорични карти, които е получил от големия друг. Et dans un tel cas, rien de l'Oedipe freudien n'est conservé. И в един такъв подход, ако разгледаме така нещата, нищо от Фройдовия Едип на практика не се запазва. Et rien ne rend compte alors de la fonction toujours aussi présente du désir incestueux dans la clinique psychanalytique. И по този начин нищо не дава сметка за това инцест, нищо не отчита функцията на това инцестно желание, което винаги е налично, винаги е представено в клиниката. Or, ce qui nous intéresse en psychanalyse, par définition, но трябва да кажем, че по дефиниция това, което нас в психоанализа да ни интересува, se situe précisément au cœur de cette articulation entre le sujet et l'autre dont il résulte, всъщност се ситуира тъкмо в сърцевината на тази артикулация между субекта и големия друг, от което субектът се явява резултат или от което субекта проистича. Parce que c'est là que nous intervenons en occupant, comme psychanalyste, en occupant la fonction du discours de la cause. Защото тъкмо там ние като психоаналитици се намесваме, като заемаме функцията на каузален дискурс. C'est à quoi sert la logique de l'aliénation-séparation. Тъкмо за това служи тази логика на алиенация-сепарация. Qui est une logique de l'inconscient, mais aussi du fantasme. На практика това е логика на несъзнаваното, но също така и логика на фантазма. Et c'est là qu'à mon sens, une part de l'Oedipe peut être située, doit être située en termes logiques. И според мен тъкмо тук една част от Едипа може или трябва да бъде ситуирана в логически термини от логиката. В логически термини. Si Lacan ne l'a pas fait, à mon avis, и според мен, ако Лакан не е направил това, d'abord c'est parce qu'il ne pouvait pas tout faire, il fallait qu'il nous laisse un peu de travail. Това е защото първо той не е можел всичко да направи, трябвало е да остави малко работа и за нас. Mais c'est aussi pour une raison simple, c'est qu'au moment où il a élaboré la métaphore paternelle, но това е и поради една друга проста причина, именно, че в момента, в който той е разработил бащината метафора, qui est une première forme de l'aliénation, която се явява една първа форма на алиенация, de l'aliénation-séparation, les deux, на алиенация-сепарация, eh bien, il n'avait pas encore élaboré la logique d'aliénation. Всъщност, в този момент той още не е бил изработил логиката на алиенацията. C'est donc à nous de faire ce travail. И това е работа, която на нас ни предстои да извършим. Donc, pour replacer cette question dans la logique de l'inconscient, така че, за да поставим отново този въпрос в логиката на несъзнаваното, celle qui traite précisément
de ce que le sujet fait de ce qu'il reçoit de l'autre. Тази именно, която се занимава с това какво субекта прави с онова, което получава от големия друг. C'est dans cette logique que nous pouvons trouver la fonction du mythe du sujet désirant, un objet interdit. Тъкмо в тази логика ние можем да намерим функцията за мита на един желаещ субект, който желае забранения обект. L'Œdipe est un mythe. Le sujet oedipien est mythique et irréel. И така Едипът е мит, Едиповия субект също е митичен и нереален. C'est tout à fait exact. И това е нещо, което е точно Mais il така. n'en est pas moins fondateur. Но въпреки това този субект, и независимо от това, той е основател. Et c'est même en étant irréel et mythique qu'il est fondateur. И тъкмо защото е митичен и нереален, той се явява основател. Quel est ce sujet fondateur de l'Œdipe? Но кой е този субект, който основател на Едип? Est-ce que c'est celui du désir incestueux ou celui du meurtre du père, qui ne sont pas les mêmes? Дали това е субекта на инцестното желание или субекта на убийството на бащата? Това не са едно и също нещо. Le sujet du désir incestueux, comme le cogito ergo sum, субекта на инцестното желание, също както cogito ergo sum, est un sujet d'une logique de séparation, est un sujet de la séparation, всъщност се явява субект на сепарацията, parce qu'il ne tient pas compte de l'aliénation dont il est issu. Защото всъщност не държи сметка за алиенацията, или както казахме, подчиняването, още можем да го наричаме, от което той самият е произлязъл. Par exemple, le cogito dit « je pense donc je suis ». Например, cogito, което казва мисля, следователно съществувам, или съм, добре. Il se fonde sur la pensée, il fonde son être sur la pensée. Фактически се основава върху мисълта. Alors que le sujet de l'inconscient, qui est un sujet aliéné, докато субекта на несъзнаваното, който е един алиениран субект, montre très bien depuis Freud que l'être ne peut pas être fondé sur la pensée. Показва много добре, че съществото не може да се основе върху мисълта. Puisque justement, il a montré, avec les lapsus du discours, защото, и това го знаем от Фройд, който показва добре това именно с лапсусите в речта, que ce sujet de l'inconscient n'est pas là où il pense et ne pense pas là où il est. Че този субект на несъзнаваното не мисли там, където е, и не там, където мисли. Eh bien, de la même façon, le sujet du désir incestueux dans l'Œdipe, и по същия начин субекта на инцестното желание в Едипа, il se fonde sur son désir interdit, je désire donc je suis. Фактически се основава върху своето забранено желание. Аз желая, следователно съм. Comme si ce désir naissait de rien, comme s'il n'était pas issu de désir de l'autre. И то така, като че ли това негово желание произлиза от нищото, като че ли то не е произлязло всъщност от големия друг. От желанието на големия друг. Le sujet oedipien du désir incestueux, и така този Едипов субект на инцестното желание se fonde sur son désir de manière aussi irréelle que le cogito se fonde sur la pensée. Се основава върху своето желание по също такъв нереален начин, както когито се основава върху мисълта. Et pourtant, vous savez combien le cogito, quoique mythique, a été fondateur, puisqu'il a été fondateur de la science. И все пак вие знаете колко когито е било нещо основополагащо, и то е основополагащо, макар и митично, защото то е основополагащо за науката, полага науката. Le sujet freudien a été tout aussi fondateur comme sujet du temps du discours de la science, mais dans la marge du discours de la science. Тук е също основател
Субекта на желанието, на дезидериото е също основополагащ във времето на науката, но не в същия смисъл, както науката. В някакъв разрез, в някакво отделяне от науката. В същото време той също така се основополага, но в разрез. C'est en quoi il s'énonce comme séparé, c'est-à-dire comme s'il ne dépendait pas du désir dont il se sépare. Ето в какво този субект се изразява като разделен, като независещ от желанието на големия друг, от което е произлязъл. C'est pourquoi je propose de reconnaître ce statut logique de la séparation au sujet fondateur du désir incestueux. Ето защо аз предлагам да формулираме като тази логика на сепарация спрямо субекта на желанието, на инцестното желание. Тя предлага тази логика на сепарацията спрямо субекта на инцестното желание. Да, но да бъде определена тази логика като тя я предлага да се свърши. Не, просто да има логика. Къде е това? Че има такава логика. Да се свържат. Да се свърже логиката. Да си би ли го формулирала, за да чуя? Тя предлага да се обвърже логиката на сепарацията с субекта на инцестното желание. Добре. Tout nous amène à le penser, et d'ailleurs Lacan énonçait explicitement que le message freudien a substitué un je désire au je pense de Descartes. И всичко ни кара да мислим така, и всъщност Лакан показва и предлага, че Фройдовото послание всъщност прави една замяна между аз желая, т.е. заменя Декартовото аз мисля с аз желая. Or, quelle est la structure par quoi il l'a fait, cette substitution? Но каква е структурата, с която се извършва тази замяна? Si ce n'est dans l'Oedipe, avec le désir incestueux. Ако ли не е в Едипа с инцестното желание. En ce sens, on peut dire que l'Oedipe du désir est le cogito de la psychanalyse. В този смисъл можем да кажем, че Едипа на желанието е когито на психоанализата. De même que le cogito est le sujet de la pensée comme séparé, така както когито е логика на субекта като разделен, l'Oedipe est le sujet du désir comme séparé. Едипа е субекта на желанието като разделен. J'ai entendu tout à l'heure que vous avez travaillé le texte de Sophocle. Аз чух преди малко, че вие сте работили върху текста на Софокъл. Il y a un point extrêmement intéressant dans le texte de Sophocle au regard de la question de l'aliénation. И има един много интересен въпрос, пункт в този текст на Софокъл по отношение на алиенацията. C'est dans ce texte d'Oedipe roi, именно в този текст Едип цар, que Lacan a trouvé une trace de l'aliénation comme source logique du sujet séparé de l'Oedipe. Там той открива една следа на алиенация за разделения. Значи той открива една следа от сепарация, която е като източник на разделения субект в Едип. Открива следа от алиенация, която е източник на разделения субект от Едип. En écrivant Oedipe roi, Sophocle ajoutait une pierre à l'édifice des mythes incestueux de la Grèce, qui était déjà essentiel dans les mystères antiques. Фактически, когато написва този текст, Софокъл добавя, можем да кажем, нещо като допълнителен камък в зданието на тези инцестни желания, инцестни митове, които вече са били налични в мистериите, в гръцките мистерии. Il l'écrivait en un tournant de la Grèce classique. Той пише това в един момент от класическа Гърция, où justement se construisait un nom du Père, celui de l'Olympe. Именно когато се изгражда едно име на бащата, този от Олимп. Et Sophocle
introduit dans sa pièce une interprétation. И Софокъл въвежда в своята пиеса една интерпретация. Il avance que la peste qui venait d'avoir réellement lieu à Athènes, фактически той лансира идеята, че чумата, която действително така я има в Атина, така напада града, est dans la tragédie la sanction du Dieu pour un crime. Фактически се явява, в пиесата се явява едно наказание на Бог за извършено престъпление. Pour un crime qui a eu lieu et qu'on ne connaît pas. За някакво престъпление, което се е случило и което не се знае. Eh bien, pour construire un nom du Père, en faire l'auteur d'un fléau qui a réellement eu lieu et dont on ne connaît pas la cause, c'est extrêmement efficace. И фактически, за да се изгради име на бащата, като се призове така една санкция, Божа санкция с този мор, бич, чума, които се стоварват върху обществото, това е нещо много ефикасно. C'est une bonne manière de construire un signifiant du Père. Това всъщност явява един добър начин за изграждане на означаващо на името на бащата. Une autre bonne manière étant d'avancer qu'il faut le tuer pour pouvoir jouer. А един друг добър начин е да се лансира, че бащата трябва да бъде убит, за да може след това да се наслаждаваме. Eh bien, à la lecture de ce texte, de Sophocle, И така, при прочита на този Софоклев текст, Lacan pose la question qu'il répétera régulièrement, Jocaste savait-elle? Лакан поставя един въпрос, който редовно ще подема, ще повтаря, а то е Юкаста знаела ли е? Bien sûr, il veut dire, savait-elle qui était Oedipe à qui elle s'unissait? Разбира се, въпроса на Лакан е знаела ли Юкаста, кой е Едип, с когото тя се свързва. Eh bien, par le simple fait de poser cette question renversante, И така, просто чрез простия факт да се постави този преобръщащ въпрос, si renversante que certains psychanalystes ont même été jusqu'à répondre oui, elle savait. И този въпрос е толкова преобръщащ, че някои психоаналитици, например, много твърдо и категорично са отговаряли да, тя е знаела. Il réintroduisait déjà la dimension du désir et de la jouissance de la mère dans le destin d'Oedipe, c'est-à-dire l'aliénation. Фактически Лакан въвежда измерението на желанието и насладата на майката в участта на Едип, или това е алиенацията. L'aliénation et son rôle dans ce qui fonde ensuite pour le sujet sa séparation. Алиенацията и нейната роля в това, което после ще състави за субекта неговата сепарация. Le versant d'aliénation signifiante, c'est précisément ce qui manquait à l'Oedipe freudien. Тъкмо този скат на това измерение на алиениращата сепарация е това, което не достига или което липсва в Фройдовия Едип. Où l'enfant se mettait à désirer tout seul, on ne sait pas d'où. В Фройдовия Едип просто детето започва да желае, не знае откъде. L'autre parental, comme objet interdit. То започва да желае, не знае откъде, бащиния друг или другия бащин, как да го наречем, родителския друг, като забранен обект. Alors qu'on sait par ailleurs qu'il a beaucoup de mal déjà à se tenir face à l'envahissement de son désir, de cet autre parental. Докато ние знаем всъщност, че детето така изпитва доста голяма трудност и не се чувства добре да се изправи, да се конфронтира с това нахлуващо желание на този голям родителски друг. Dès lors, le sujet mythique du désir incestueux reste valide, mais sur le versant de la séparation. И от тук този метичен субект на желанието, на инцестното желание, остава валиден, но в този аспект или в този скат на сепарацията. Comme un sujet irréel
qui a trouvé cette voie d'issue hors de l'aliénation première. И той е такъв като един реален субект, който е намерил някакъв излъз извън алиенацията. Dans ce cas, faut-il l'appeler encore Oedipe? И в този случай дали трябва все още да го наричаме Едип? Puisqu'en l'appelant ainsi, Freud a mêlé inextricablement deux versants. Защото, наричайки го точно така Едип, Фройд просто неизбежно и непоправимо смесва два ската, два аспекта. Le désir incestueux d'une part et le meurtre du père de l'autre. А това са инцестното желание от една страна и убийството на бащата от друга. Alors que le fantasme du meurtre du père ne s'inscrit pas dans la structure du signifiant. Този фантазъм за убийството на бащата не може да се впише в една означаваща структура. Il ne sert qu'à fonder et à soutenir un père mythique tout jouissant. Той служи само да основе и да поддържа един митичен баща, който е все наслаждаващ се, afin de brider, de s'opposer au désir de la mère. За да направи нещо, да изтече нещо, да се противопостави на майчиното желание. Pour rendre compte de l'importance toujours actuelle du fantasme incestueux dans l'expérience analytique, и за да можем да отчетем функцията на това вечно представено в клиничната практика инцестно желание, il faut simplement considérer cette part de l'Oedipe qui fonde le sujet irréel du désir incestueux. Трябва просто да разглеждаме тази част от Едипа, която основава този нереален субект на инцестното желание. Tandis que sur un versant différent et dans un registre différent, докато в другия скат, в другия аспект и в съвсем друг регистър, le fantasme du meurtre du père soutient la fonction du père mythique. Всъщност фантазма за убийството на бащата поддържа тази идея за митичния баща. Тази функция на митичния баща. C'est pourquoi il est d'ailleurs d'autant plus fort, ce fantasme, lorsque la fonction du père a du mal à s'effectuer. Ето защо този фантазъм е още по-силен тогава, когато функцията на бащата е затруднена, има трудности да се осъществи. Contrairement à ce qu'on a toujours dit. Това е нещо съвсем обратно на това, което обикновено и обичайно се твърди. Compte tenu de l'heure, il est 7h30, je crois. C'est bien ça? Предвид часа, 7:30 ли е? Да. Je ne pourrais pas vous dire tout ce que je voulais vous dire, donc on peut, si vous voulez, s'arrêter là pour discuter. Аз не бих могла, разбира се, да ви кажа всичко онова, което съм приготвила. Ако искате, можем да спрем тук, за да имаме възможност да дискутираме нещата. Както вие желаете. Дискутираме или да продължим? Още четвърт час. Ça, il restera un quart d'heure pour discuter. Така ще останат четвърт час за дискусия. On peut considérer que Lacan fut un anti-oedipien avant l'heure. Можем по някакъв начин да разглеждаме Лакан като един антиедипист или противник на Едипа, преждевременен такъв, преди времето. Vous connaissez tous le livre qui s'appelle L'Anti-Oedipe. Разбира се, вие всички познавате книгата, която се нарича Антиедип. Qui date de 1973. Която е от 73-та година. En fait, dès 1963, всъщност, още от 1963 година, Lacan questionnait si cela est censé nous donner la norme, cela c'est l'Oedipe. Лакан вече се занимава с въпроса дали се предполага, че Едипа трябва да ни даде нормата. La norme de la formation du désir
il faut se demander pourquoi ça donne des névroses. Нормата, дали това ни дава, Едипа ни дава нормата за формиране на желанието и въпросът е защо това произвежда невроз. Et en effet, l'Oedipe freudien doit être considéré comme pourvoyeur de névrose. И фактически Фройдовия Едип трябва да се разглежда преди всичко като доставчик на невроза, по-скоро като такъв, отколкото на норма. Mais si on regarde de près ce qui est en question dans cette interrogation ou dans ce constat devenu pour nous évident, но ако се вгледаме по-отблизо в тази констатация, която за нас се е превърнала в очевидност, est-ce qu'il s'agit dans cette remise en question de tout l'Oedipe? Дали в това обвиняване или в това поставяне под въпрос става дума за целия Едип? Ou seulement de ce qui, avec le meurtre du père, fonde et soutient le permittif, donc le signifiant du père. За онова, което с убийството на бащата съставя, образува и подкрепя митичния баща, т.е. означаващото на бащата. En fait, si l'on regarde de près le séminaire interrompu des noms du père en novembre 63, фактически, ако разгледаме по-отблизо прекъснатия семинар на Лакан за имената на бащата от ноември 1963 година, on voit que Lacan lit cette remise en question, cette question, виждаме, че Лакан прочита този въпрос au fait que la loi et le désir naissent tous les deux nécessités par la supposition d'une jouissance pure du père. Фактически той разглежда нещата така, че закона и желанието необходими се раждат едно от друго и едно с друго от предположението за една нелимитирана наслада на бащата. Voilà ce qui donne des névroses. И ето какво продуцира неврози. Et c'est pourquoi sortir de la névrose de façon tout à fait cohérente consiste à en finir avec ce père mythique. Ето защо, за да излезем от неврозата по един така логичен, свързан начин, това означава, или това, което трябва да се направи, е да приключим веднъж завинаги с митичния баща. Avec tout son système signifiant. И с цялата негова означаваща система, que par la suite Lacan devait appeler la logique toute phallique. която по-късно Лакан нарича изцяло фалична логика. Est-ce que cette remise en cause concerne aussi le sujet oedipien mythique du désir incestueux? Дали тази логика засяга също митичния Едипов субект на инцестното желание? J'ai cherché dans le texte de Lacan et il n'y en a pas trace. Аз потърсих това нещо, този въпрос в текста на Лакан и не намерих никаква следа за това. Et c'est tout à fait logique. И това е нещо напълно логично. Ce qui de l'Oedipe est pathogène est d'abord la figure mythique du père, celui de la névrose, tout jouissant et tout phallique. Онова, което от Едипа е патогенно, е фактически тази фигура на митичния баща, който е все наслаждаващ се. C'est son lien, on pourrait même dire son ajout au désir incestueux qui provoque la névrose. Можем да кажем, че неговото притуряне, прибавяне към инцестното желание провокира неврозата. Et c'est ce père mythique qui s'est traduit dans les institutions patriarcales au long de l'histoire. И всъщност това е този митичен баща, който се е превел така е намерил въплъщение в патриархалните институции в обществото. Avec, този баща. Avec dans l'inconscient ce qui sert à le soutenir et à le fonder, c'est-à-dire son meurtre. И заедно с това, което в несъзнаваното служи да го основе и да го подкрепя, т.е. неговото убийство. S'il faut en tuer un pour pouvoir jouir, c'est bien qu'il détient les clés de la jouissance. Ако трябва да се убие един баща, за да можем да се наслаждаваме след това, то разбира се, това е защото той притежава ключовете към насладата.
Et s'il les détient, c'est parce que lui, il jouit sans limite, sans castration, etc. И ако той ги притежава, то е защото той се наслаждава без лимит, безгранично, без кастрация. И така нататък. Ce fantasme est démontré par le meurtre du père, pour concevoir le père mythique. Този фантазъм е показан в убийството на бащата, за да се създаде митичния баща. Et dans le mythe freudien de Totem et Tabou, il considère à juste titre le Dieu comme le père mythique restauré dans ses droits. И фактически в Тотем и Табу Фройд ще разглежда Бога като този митичен баща, който е възстановен в своите права, в своите правомощия. Donc cette idée du meurtre sert à fonder le signifiant, à prouver qu'il existe un père de cette sorte. И тази идея за бащата служи да се... За убийството на бащата служи да се създаде едно означаващо, да се докаже, че има такъв. Au fondement de la loi et du désir. Че има един такъв в основата, в произхода на закона и желанието. Elle n'est pas inhérente à la structure subjective comme telle. И тази идея всъщност не принадлежи на не вътре присъща на субектната структура като такава. Regardez la métaphore paternelle, il n'y a pas l'ombre d'un meurtre du père là-dedans. Погледнете, гледайте се в бащината метафора, там няма и сенчица и идея за убийството на бащата. Cette idée du meurtre sert donc d'une part à le fonder. Така че тази идея за убийството на бащата служи от една страна той да бъде учреден, да бъде съставен. Et d'autre part à masquer, à cacher que le père est castré lui aussi dans la jouissance sexuelle. А от друга страна да скрие, да маскира факта, че бащата също е кастриран в своята наслада. Сексуална наслада. En intégrant le meurtre du père dans la structure, au fondement de la structure. Като интегрира убийството на бащата в учредяването или в съставянето на в учредяването на структурата или в самата структура. C'est de cette façon que Freud effectivement a sauvé le père. На практика точно по този начин Фройд е спасил бащата. Exactement comme le fait le névrosé. Точно по същия начин, както впрочем го прави и невротика. En en faisant une instance mythique, toute jouissante, donc privatrice. Като го превръща в една митична функция, която е все наслаждаваща се, т.е. лишаваща. Est-ce à dire que les structures subjectives qui rejettent ou refusent ce nom du père comme la psychose ou la perversion sont plus libres quant au désir? Може ли да се каже, че тези структури, които отказват или отхвърлят името на бащата, са по-свободни по отношение на своето желание? Да, както перверзника или психотика. On sait que Lacan a dit que le fou c'est l'homme libre, mais en un certain sens. Известно, че Лакан е казал, че лудият е свободен човек, но в определен смисъл. Il est libre du nom du père. Той е свободен от името на бащата. Il est complètement verrouillé quant à la jouissance. И напълно е, не знам, прояден по отношение на насладата. Quant à la perversion, що се отнася до перверзията, elle refuse certes le montage du nom du père. Тя наистина при нея има едно отричане на тази сглобка на името на бащата. Mais pas tout à fait pour s'en libérer. Но не го прави съвсем или изцяло, за да се освободи перверзника. Parce qu'elle dénonce le nom du père, mais en même temps elle le prend à la lettre. Защото перверзният от една страна разобличава бащата, но от друга страна го взема буквално. Elle le soutient, ou il, le sujet pervers, le soutient, le nom du père, en le dénonçant. On sait bien que ce n'est pas du tout incompatible. Фактически перверзния разобличава името на бащата, като същевременно и го поддържа. Знаем, че това... Добре, перверзният субект поддържа бащата, като го разобличава. Фактически знаем, че това не е несъвместимо. Нещо несъвместимо.
Et d'ailleurs, une forme de perversion est largement au cœur de nos institutions. Le système du nom du Père qui a régné seul jusqu'à il y a peu de temps dans nos civilisations. И всъщност можем да кажем, че една форма на перверзия е представена в нашите институции и една такава форма на името на бащата е властвала до неотдавна в нашите общества. Que Lacan a d'ailleurs appelé, vous le savez, une perversion. И тази форма, знаете, Лакан я нарича перверзия като две думи, което можем на български да кажем още като да го преведем от френския версия на бащата. Le système du nom du Père a constitué une perversion d'État. И фактически системата на името на бащата е изградила, можем да кажем, една държавна перверзия. Cette perversion d'État est ce qui a été à l'œuvre dans ce qui a consisté à vider l'autre sexe du discours. И тъкмо тази перверзия е в основата на онова, което се изразява в освобождаване или изпразване на другия пол от дискурса на другия пол. От дискурса. Дискурса на другия пол. Да се изпразни дискурса на другия пол. Не, той да го няма другия пол в дискурса. Да. Добре, се състои в това да го няма другия пол в дискурса. Да го изпразним там неговото място. Да. Pour instaurer à sa place ce qu'on appelait alors la girl phallus. За да може на негово място, значи на място на дискурса, нали така, да се сложи онова, което се е наричало момиче или танцорка фалус. Qui était censé représenter toute la femme. Която предположимо представлява всички жени. Selon ce que Lacan a appelé une équation perverse. Съгласно това, което всъщност Фройд нарича перверзно, Лакан нарича перверзно уравнение. Cette perversion d'État était aussi à l'œuvre en instaurant le phallus comme insignifiant. Тази държавна перверзия също е в действие, когато фалуса се учредява като символ. Alors qu'il était à l'origine un signe ou un symbole, ce qui n'est pas du tout pareil. Докато в началото, в произхода си, той фалусът е знак или символ, което не е съвсем същото нещо. Cette constitution en signifiant, c'est ce que Lacan a appelé le mécanisme pervers. И тъкмо това това съставяне на това означаващо, Лакан го нарича перверзен механизъм. Защото той казва, фалуса не е означаващо, той по своя произход е знак или символ, което не е същото да бъде означаващо. Но превръщането му в означаващо е перверзен механизъм. Ça a permis ainsi que tous les objets du désir prennent une signification phallique. И това всъщност е позволило всички обекти на желание да приемат едно фалично значение. Et ça a eu pour effet, le signifiant phallique, de faire équivaloir phallus et pénis. И като ефект, като последица, това е имало, това се е превело в равнопоставянето или в уеднаквяването или в, как още да го наречем, между фалус и пенис. Et de cette façon, qui n'avait pas de pénis était castré. И от тази логика и по този начин, онзи, който няма пенис, е кастриран. Alors que Lacan plus tard devait rappeler que c'est une dénégation de considérer по-късно Лакан ще каже, че това е всъщност се явява едно отричане, que la femme serait castrée d'un organe qui n'a jamais été question qu'elle est. Това се явява едно отричане, че жената е кастрирана и е лишена, когато се твърди, че жената е кастрирана, т.е. лишена на един орган. Никога не е било въпрос тя да го има. Никога не е ставало и дума тя да го има. Т.е. когато фалуса става означаващо, се води до това тъждество между фалус и пенис. И от това следва това, че жената е кастрирана, но това всъщност никога не е ставало въпрос, че тя има орган. Никога не е имало. Не, че никога не е ставало дума, че тя го има. Да. Тоест, защото нещата се разиграват в дискусията. Да.
Ce système de la logique toute phallique И така тази система на една изцяло фалична логика a donc fait porter durant des millénaires с хилядолетия la castration entièrement може би е съотнесла кастрацията изцяло към par une moitié de l'humanité. Е съотнесла към с хилядолетия, тази логика е съотнесла към кастрацията към половината от човечеството. À partir d'une définition fausse. И то на основата на една фалшива или невярна дефиниция. Alors que la castration est une limite centrale dans la jouissance. Докато всъщност кастрацията е един централен лимит в насладата или централно ограничение на насладата. Qui n'épargne personne. И това ограничение всъщност не пощадява никого или се отнася за всеки. C'est ainsi que dans le commentaire de la lettre volée, именно по този начин и така Лакан в своя коментар за откраднатото писмо, lorsqu'il l'a repris en 1970, когато се заема да разглежда това писмо в 70-та година, Lacan a fait du texte de Poe на практика Лакан превръща текста на Едгар Алан По une métaphore du vol du phallus, го превръща в една метафора на открадването на фалуса par l'homme avec un grand H, c'est-à-dire l'homme que définissait la loi sexuelle. Значи, открадването на фалуса от мъжа с голямо М, т.е. мъжа, който е дефиниран като сексуалния лорд сексуален. Сексуалния закон, значи мъжа с голямо М, който е дефиниран като сексуалния закон. L'homme défini par la structure patriarcale du nom du père. Този мъж дефиниран от патриархалната структура на името на бащата. Donc, vol du phallus pour en faire un signifiant. И така виждаме открадване на фалуса, за да бъде той превърнат в едно означаващо. Pour en faire un instrument de pouvoir sur la femme. И оттам той да бъде превърнат в един инструмент за власт над жената. Je résume là le commentaire de Lacan. Аз фактически с тези фрази резюмирах целия коментар на Лакан. Qui n'est nulle part lu comme tel, alors qu'il est clair. И който не е прочетен никъде по този начин, а при все това този коментар е много ясен. Je vais m'arrêter là. Аз все пак тук ще спра.